Култово интервю. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Казах ви, че такава телевизия като тази няма, в която да има и спорт, и култура, и то през един час в директни предавания. Така че изключително ми приятно да ви покажа следващия гост, който е култов за Пловдив и за България, който една година се наложи ембарго, не се яви никъде, устоя на думата си, човек явно с достойнство и морал. Изключително ми приятно, че за пореден път в нашата телевизия и за втори или трети път в моето предаване е Красимир Кумчев. Здравейте, господин Кумчев. Благодаря ви, че успяхте да се спазите обещанието, въпреки че ще разкажем пред историята на нашите зрители. Само искам да кажа, че е много модерно в последно време да се избира дума на годината, спортист на годината и къде ли не. За мен, ако има някаква класация за пловдивчанин на годината, който успява да помага на Пловдив, на България със своята експертност, своята честност, това е Красимир Кумчев, така че време е някой път да направим и ние да помислим, когато Евгений прави класациите за пловдивчанин за Филибия на годината, Красимир Кумчев да бъде поне от един номиниран, и пък вече ако имаме съвест и познание да разберем кой какво прави за този град, за тази държава. И това, което го има като методика, не си го използва само за себе си, за него, а се опитва да просвети цяла България и да даде възможност на България да бъде една селскостопанска държава, каква трябва да бъде. Това за мен е безспорно Красимир Кумчев. Господин Кумчев, да почнем от там. Почти няма зрител, дори и да не се интересува от земеделие, кой да не знае за вас като земеделски производител, като агроконсултант, както ви наричат, и то, между другото, не е като прозвище, направо се е така кралят на ябълката, тъй като вие имахте огромни овощни градини, които, за съжаление, ще кажете каква е тяхната съдба. Направихте едно ноу-хау с златна ябълка, на която инкрустирахте име или пожелание на ябълки, което наистина си беше ноу-хау, ще кажете докъде продължи това. И накрая на предаването ще свършим с този проект, който все още е като проект Фонтан на ябълката, който смятам, че време е вече целият Пловдив да застане зад вас за тази идея. Имаше една подписка на именити пловдивчани, които се подписаха за нея, и това наистина да стане едно култово място за Пловдив, за да може да знаем, че двама творци, каквито сте вие и Цвятко Сиромашки, са направили нещо за този град, което е достойно, което става за града, което показва историята на града, показва хората, които ще ви помогнат, и е време вече да се обединим всички около една кауза и да направим една инициатива за нещо позитивно, защото явно този общински съвет и предния, и по-предния така гледат, не казвам несериозно, но като че ли ние на преден план. Докато за нас, които живеем в този град и които обичаме да комуникираме с такива хора, които имат експертиза за това, което занимават, е хубаво да ги подпомагаме, защото няма 10 Красимир Кумчевци, няма 10 Цвятко Сиромашки. Тоест хората, които дават от таланта си, от времето си, хубаво е да бъдат уважавани. Ами, вие ме хвърлихте толкова теми, че не знам, един час ще не стигне ли? Ами, ще го направим три предаване. Откъде да започнем? Да започнем от там. Защо вие лично си наложихте медийно ембарго? Защо се случи това? Какъв е повода? Какво ви провокира да го направите това? И защо точно след една година и един ден, тъй като вчера изтече едната година, вие решихте да дойдете точно в това предаване? Какво се случи? С какво ви провокира водещи на това предаване, че вие дойдохте точно тук в нас? Всъщност ембаргото просто днеска го нарушавам, но доутре продължава да съществува. Наруших го, защото вие ми се обадихте преди почти половин година. Явно не бяхте чели така един мой пост от 17 декември миналата година, че си налагам медийно ембарго. Ще обясня защо, разбира се. И когато ви го казах, буквално след няколко минути видях на моята страница, споделена информация от вашата фейсбук страница, където бяхте обявили, че на 18 декември 2023, т.е. един ден след като ембаргото изтече, нали, аз ще дам ексклузивно интервю в вашата телевизия и при тебе. Както се казва, такова нещо не се случва всеки ден, половин година по-рано да се ангажира, нали, интервю. Така весел е като случка и мисля, че едно така отклонение от това, което съм си дал дума, няма да попречи, още повече, че става дума на Пловдивската обществена телевизия. Нашата телевизия, както казва Евгений Тодоров, хубава, лоша, друга няма, наша си е, и дай Боже да бъдем полезни на хората с това, което говорим. Значи оттам да почнем, защо го наложи това медийно ембарго? Кое провокира във вас тези чувства, за да може да покажете, че освен във Фейсбук, вие няма се явявате, а вие сте търсен от много телевизии? Ами, значи, кое провокира? Повече от 10, дори 15 години съм патентовал една методика за разпределение на субсидиите в
селското стопанство, която е безупречна, която е... При нея не може да има политика, не може някой политик да каже, бе, нека да дадем на този бранш, нали, за сметка на еди кой си, пък се вдигат едни протести, търси се среща с министър или с министър-председател. Естествено, политиците, за да тупат топката, дадат някой милион да запушат устите. И това се повтаря в продължение на години, на десетилетия. И преди 2005 година, значи колко години са минали от тогава? 18. Така, с професор Рада Ангелова и професор Мариана Туда Иванова, която е ректор в момента на Висшето училище в Пловдив, бяхме в Болоня. И когато, това е две години преди да България да стане член на Европейския съюз. Но бяхме прети вече в НАТО, 2005. Да, но тук говоря чисто за икономика, нали, не за политическа или военна ориентация. И когато аз попитах домакините какви са проблемите на италианското земеделие, и те почнаха да ми обясняват, че старите фермери си отиват, млади ни идват, няма работна ръка, няма специалисти. Аз казах, дял да го вземе. Италия е страна членка, основател на Европейския съюз. Ние сме се запътили за там, проблемите в Италия същи като при нас. Това ме провокира да започна да разсъждавам, влизайки в Европейския съюз, какъв модел на субсидиране трябва България да избере, така че да бъде справедлив, и ние имаме идеалните условия за развитие на, въобще за производство на храни. Влизането в Европейския съюз да ускори това нещо, ние да се самозадоволяваме с свежи храни, с истинска храна, както се казва. И разработих така в продължение на няколко години работих върху това нещо. Една методика, която е безупречна. Интересното е, че за тези години и след което е патентовах, предлагал съм на всички български правителства. Критика няма. Даже в последно време аз им казвам, бе, хора, не искам да казвате, че колко е хубава, колко е велика. Критикувайте. Просто провокирам ги да получа някаква критика в някакъв пункт, нали, на методиката. Няма такава, но не се и приема. Това, защо не се приема? Защото единствени от моя гледна точка, естествено, недостатък е, че ако се приложи, не може да се краде. И това обяснява всичко. Сега, моя схващане е, че бъдещите войни в този свят ще се водят за вода и храна. България има идеални възможности да произвежда храни, даже по така анализи, икономически анализи преди Втората световна война. Западни икономисти са изчислили, че България е в състояние, територията на България е в състояние да изхранва 60 милиона население. Ние се докарахме до там, че не можем да изхраним 6. Отделно, от много време застъпвам тезата, че храната като качество е в пряка връзка с здравето и продължителността на живота на човек. Факта, че ние сме най-болната нация в Европа и с най-ниска продължителност на живота. Това при положение, че живееш на най-златната земя на този свят. Да не го направиш, за мен това е престъпление, просто друга дума няма. И след като 15 години въртя тая плоча, и виждам, че няма чуваемост. И в един момент си казах, дявол да го вземе. Или аз виждам във времето 15, 20, 30 години напред, или не разбирам от земеделие, но от двете. Но което и да е, няма смисъл, нали, човек да хаби нерви, след като всичко е ясно. И затова казах, ще си коментирам на моята фейсбук страница. Продължавам да се срещам, когато, разбира се, има покана от тяхна страна с политици. Ако те искат, всичко го знаят. Тоест няма някаква тайна. Аз колкото и интервюта да давам, имало време, когато съм дала прено по 8 интервюта на седмица. Нали, което да е така уникално. Нали. Ако някой иска в милата ни родина да това нещо да се случи, нали, винаги съм отворен да бъда в помощ. Ако не иска, нека да се продължават по този път. Даже скоро така няколко мои поста във Фейсбук писах, оправете се.
Сега ще ви питам нещо важно, но искам обаче да включа един зрител, защото може би иска да ви пита нещо по темата. И ще се надявам зрителите, които се обаждат днес, да бъдат само по темата. Заповядайте. Алло? Да. Добър ден. Добър ден. Добре. Да ви питам нещо друго. Вие казвате за това медийно ебарко, обаче аз от вас знам, от постовете, от това, което съм видял лично, от това, което съм чувал, тъй като на това място, за което спомена, съм бил и аз там съм правил интервю, което е излъчвано по нашата телевизия, тъй наречената лятна резиденция, която имате в Телесник, кой ли не е идвал там? И това не е тайна, защото аз го знам лично от вас и от хората, които са били там и опита, който те си искат да почерпат от вас. Кого ли не сте консултирали? Кой ли ни въвикал? Дори вие сте първият човек в историята на България, който отказва да бъде заместник министър на земеделието. Тоест отказали се официално, защото вие се смятате силен в експертизата, която имате, в съвети, в които може да дадете и не отказвате. Така че аз не мога да разбера. Как кореспондира с това нещо? Нека само да внеса малко пояснение, макар че аз го направих няколко дни след като отказах поста заместник министър на земеделието, да кажа защо. Хората, които ме познават, другия въпрос е, че и публично съм го казвал, че аз нямам политически амбиции. И всъщност от това мое решение най-изненадани бяха враговете ми, защото те са смятали, че нека на Кумчев да му предложат, пък да видим дали няма да откаже. Но аз съм имал и по-добро предложение от това, така че тук информацията не знам откъде е излезнала, коментирал се явно в нашите среди, но аз имам едно желязно правило, което са ме питали много твои колеги, в крайна сметка защо не искаш да влизаш в политиката. Отговарям с кратко и категорично. От моя гледна точка не казвам, че трябва да се споделя от всички. От моя гледна точка, всеки човек, който е дръзнал да влезе в политиката, пред него има два пъти. Или става част от глутницата, или глутницата го изяжда. Така, аз нямам възпитанието да бъда част от каквато и да е глутница. И най-нормалното, като така умен човек, все пак смятам, че съм, да не искам да бъда изяден. Но, това съм го казвал на всички политици, с които съм се срещал и с които сме говорили на тази тема, бих ли се съгласил да влезе в политика и така нататък. Когато човек има визия и експертиза за развитието на сфера, от която разбира, единственото нещо, и което е показал, което е афиширал, единственото нещо, което би могло да не се случи, е позицията на политиците. Тоест, не е необходимо човек на всяка цена да влиза в политиката, за да бъде полезен на държавата си. Аз съм казал, мога да бъда, нали? Казал съм как, нещата се знаят, оттам нататък, ако политиците го искат, окей, ако не го искат, за втори път го казвам, нека да се оправят. Но не е нормално, дори така ги провокирам доста често, нека да приемат, че това, което аз предлагам, не е най-доброто. Да приемем, че е така. И ги казвам, приемете, че това, което аз предлагам, не е най-доброто, че има недостатъци, ако има, кажете ги. Но, най-общо казвам, не е най-доброто. Направете ви нещо по-добро, изкарайте го на масата, сложете го на масата, направете го, само че да води до същите резултати. Да се спрат кражбите в селскостопанство, рязко да се вдигне родното производство и дори така много схематично им казвам. Значи в момента 15-20% от това, което консумираме като плодове, зеленчуци и месо, е внос. Когато ставаш министър, или си член на и председател на комисията по земеделие и въобще политик, или министър-председател, казваш, в края на мандата тези проценти няма да бъдат 15-20, ще бъдат 40. Виждате ли как разсъждавам? Не казвам да изчезнат за един мандат, не могат да изчезнат, но да се преобърне тренда. Хората, да не говорим, че ако това се приложи, освен това, че почваме да храним децата си и нас самите с качествена храна, защото не е все едно и също да го откъснеш един плод или зеленчук днеска и утре да бъде на пазара или да го докараш ябълки в момента има от Нова Зеландия, грозди от Аржентина и така нататък и така нататък. Така че така разсъждавам, нека да го направят, ако имат, но факта, че 15 години ги чакам и такова нещо не се появява, пак казвам,
Или аз не разбирам от земеделие, или в, така, в разсъжденията си вървя 20-30 години пред тях. Не знам. Аз имам друга теза, но ще ви кажа след малко. Ало, здравейте! Ало? Ало? Да? Добър ден! Добър. Не защо... искам да се чуя, защото по тази визия. Искам да е по тема. Да, разбирам ви, но искам да е по темата, заповед. Добре, разбрахме. Тезата е ясна, не кореспондират според мен пряко с темата. Е, човека се шегува, нали, с... Разбрах, да, да може... Не, ако човек иска да става богат, да прави там бензиностанция, хотел, ресторант, а не да занимава земеделие. Този зрител разбира ли, че това, което вие правите, е мисия? Че вие сте винаги заедно с цялото семейство на полето, в Трелисник и в Кал, и в Хубаво, и в Лошо време, и там работите заедно с цялото семейство, да го направи това нещо. Че от това зависи ние колко ще бъдем здрави и колко ще бъдат здрави нашите деца. Как да ги нахраним с гориво или така нататък? Друго иска да ви питам. По това, което вие ми казвате, излиза, че всеки един знаеш и кадърен човек не иска да влезе в голямата политика, защото знае какво следва. Това означава, че ние никой няма да имаме такива експерти като вас в различни области и днеска ви гледа как се бутат в това народно събрание. Аз не мога да си представя такъв типаж като хора като вас, който да бъде там и да бъде по някакъв начин ужан или блъскан. Не знам дали успяхте да видите как. Значи българската история има примери от началото на Великото народно събрание, когато хора като Йордан Радичков, Валери Петров просто стояха там няколко седмици в Народното събрание и напуснаха. Значи такова нещо, това, което и днеска, и не само днеска. Един човек, който знае какво може, знае кой е, никога не би участвал в такива масовки. Вие застъпвате една теза за нашата златна земя, която се опитахте в началото преди малко да кажете, но споменавате и за минералните извори, които имаме, споменавате и за здравата храна, която пражда нашата земя, споменавате и за планети, споменавате и за поклонническия туризъм, за историческия, за културния. И казвате, че такава държава в България няма. Така, това го коментирахме с тебе преди предаването. Съчетание на златна земя, на слънце, на вода, на море, на планина, на минерални извори, на билки, на поклоннически туризъм. Колко станаха? Много станаха. Така, пръсти на двете ми ръце не ги хващат. Такова съчетание на една такава територия от 111 000 квадратни километра няма. Просто няма. И аз затова, нали, така понякога, нали, досвам се на себе си, че не знам, не могат да стигнат посланията на хората, които имат визия, нали, до тези, които вземат решение. Но да имаш тези неща вкупом на такава малка територия и да не направиш от държавата си не Швейцария, повече от Швейцария, просто не го разбирам. Ако ги нямаш, да, значи казваш, пясъци тук, пустиня, нищо не става, нямаме вода, нямаме земя, студ или нещо друго. Няма тук, дори, нали, така често го казвам, нали, на приятели, споделяме всъщност. И вижте Господ на какво място ни е сложил. Южна България специално. Значи, Стара планина ни пази от сибирските студове. Родопите ни пазят от горещините на Сахара. Бе, всичко е сякаш, как да го нарека, не знам. Нарочно е правилно да... Вече го направи така, че да създадете една златна земя. Абсолютно. И ти, тук за 30-ти на години, нали, населението от 9 милиона става 6. Перспективите, че тук преди няколко дни до 2050-та, ще ли сме да станем 4,5. Не го разбирам. И ако ние така като нация не успеем да се отласнем от това дъно, нищо добро не ни чака. И сега хора като мен, нали, и моето поколение, както се казва, ние сме на финала. Но, нали, всеки от нас има деца, има внуци, правнуци и така нататък. В каква държава иска да живее? Да, всички да бъдем на финала. Вчера по една от телевизиите националните гледах една американка, която 8 години е била в Италия, живяла е. И казва, интересното, което беше, че за 8 години в Италия аз не боледувах нито веднъж. Италианците се хранят изключително с полезни храни, нали?
И извода казва, до който стигнах е, че в Европа, не знам дали и от кои държави други има така поглед, в Европа най-здравословно се хранят бедните хора. Значи, оне, който в домашни условия се отгледа пиленцата там, кокосчицата и така нататък. И Америка казва е обратно. Там богатите хора. Дори нали, преди малко с Евгений говорихме, нали, разказваме като е бил в Чикаго, питал нали, как да познаем нали, в този милионен град кой е богат и кой не. И като го видите, че Бешкембе нали, и с костюм, значи е богат. Ако го видите нали, с разплут, значи е да. И това всичко от храната. Нали, връщаме се на темата. Лошата храна води до болести, води до тези около 70 години нали, живот, нали, които имаме българите, които е най-ниския в целия Европейски съюз. Този елит политически, за който говорим, вие говорите няколко пъти, не само тук и в различните предавания, които преди да се наложите вашето медийно ембарго, за което имате право, тъй като в един момент наистина човек му писва, когато няма чуваемост, не може да кажем, че не ви търсят. Вие бяхте на лична среща с Бойко Борисов. Разказахте ми за един случай с Каракачанов, който много е показателен. Аз ще ви помоля, ако искате много накратко да го кажете, което означава, че хората не са глухи за вас. Да може Каракачанов да ви викне и да дойде на крака при вас, означава, че той има съветници, които са го ориентирали към пистата, наречена Краси Кумчев. Че вашата експертиза се знае. Никой не я оспорва. Но как се стига до решенията и как се стига до случая един министър да дойде на крака? То като няма решение, все едно няма нищо. Аз много пъти съм казвал, нали, че единствената оценка за работата на един министър и негови екип е това. Значи, поемаш отрасъла, както споменах преди малко, с 15-20% храна, която е произведена в България, в края на мандата става 40%. Това е. Оттам нататък, какви програми, какви мерки, сега по новия програмен период интервенции ги наричат, сменят имената, въртят цени, пари, крадат се на порази и в крайна сметка няма го резултат. Това е. А по повод на Красимир Каракачанов, аз съм го казвал в много интервюта след 20-та година, за мен той е държавника, който прояви изключителен политически рефлекс. На 20-я ден след обявяване на извънредното положение през март 2020, той ми се обади, не се познах, правя това уточнение, обади ми се по телефона, представи се, каза, че иска да говорим на тема в тази ситуация, 20 дена след обявяване на извънредното положение в България, време в което не само в България, аз мисля, че в света нямаше политици, които да знаят на къде ще тръгне света по време на пандемията COVID-19. Никой не знаеше. Блокажа беше тотален. Спомняме си в България как се ходеше на работа, как се излизаше от населените места и така нататък. И тогава той ме попита дали мога да отида за София. Аз казах, че не мога, имам работа. Каза, добре, утре идвам в Трилистник. Дойде. Помоли ме обаче още в телефонния разговор да напиша всичко, което смятам от моя гледна точка, че правителството трябва да вземе като решение, за да се предотврати продоволствена криза. Значи това само държавник с политически рефлекс може да, нали, в такъв момент, в който се разкъсва всичко там, здравна система и така нататък, нали, да се реши този проблем. И така завършихме разговор, аз седнах, написах 6 точки, точно какви решения трябва да вземе правителството и защо. Просто след всяко предложение за решение, аргумент защо. Нали? Какво би следвало, какво ще стане ако се реши и какво ще стане ако не се реши. Така, на следващия ден 3 часа говорихме в Трилистник. Беше вторник, спомням се, че е бил вторник, защото българското правителство провежда редовните заседания в среда. Той тогава ми каза, Адаш, няма време да запозная колегите си и да вкарам точките в утрешното заседание. Ще искам извънредно заседание до края на седмицата, да ги решим. Направи го и 5 от тези точки бяха решени. Правителството ги прие. Сега, нали, те са минали вече 3 години от тогава. За зрителите може би ще е интересно нали, какви са били тези точки. Няма да ги повтарям всичките. Ще кажа само едната. Значи, едната беше с заповед на министъра на здравеопазването да се определи движението на сезонните работници. По какъв начин да става? Значи, тръгват от село Хикс, примерно Черпанско или Пазарджишко, за да дойдат в Трилистник.
Какво трябва да им се издаде като документи, как да се направи дезинфекция на превозното средство, маски, ръкавици, идвайки в Трисик, ние какво трябва да осигурим по същия начин? Защото април месец започва изнасянето на зеленчуковите разсади на полето. Малко по-късно започват две основни кампании. Беритбата на череши и беритбата на рози. А ако тази точка не беше приета тогава, на време, т.е. да се проиграе цялото това нещо и правителството да го вземе като решение, 2020 година ще да бъде абсолютна катастрофа за България. Ето виж какви такива организационни неща. Нали, уж простички, и даже не след това говорихме, когато нали, бях и на среща при Борисов, викам, вие така иначе щяхте да стигнете до това, но щеше да е късно. Значи не може един разсъд, който трябва най-късно до края на май или началото на юни да се изнесе на полето, ти да го изнасяш юли и да чакаш реколта септември или октомври. Това е абсурд. А тези, които ги приеха, какво е развито на тях? До къде стигнаха тези точки да ги приеха? Всичко се прие. Не, какво да я, то са прие. Развили се, станали така, както ви казвам. Естествено, че така. Ясно. С изключение на една, която беше естествено най-важната, това беше да се отпуснат едни 150 милиона лева допълнително субсидиране помощ за зеленчукопроизводителите. И беше много интересно, че предлагайки това решение на правителството, аз го казах и на пресконференцията, която дадохме с министър Танева от сградата на Министерски съвет, че това мое предложение не работи изцяло за мен, за нашето стопанство. Защото към онзи момент дела на трайните ни насъждения, нали, като декари, беше по-голям от този за зеленчуците. Тоест, ако аз съм преследвал някакви лични цели, не ми пречи да вкарам покрай зеленчуците и овощите насъждения. Но обясних, говорим само за зеленчуци, защото дадени тези пари април, септември, октомври, виждаш тяхния резултат, защото зеленчуците са едногодишни култури. За съжаление, според мен тогава не се случи по две причини. Едната, че министър Танева просто не искаше това да се случи. Даже когато Борисов е попита де си, какво ще кажеш, тя реагира ми, господин Борисов, трябва да питаме Брюксел. Аз също я контрирах, казах какъв Брюксел. При 15 дни гръцкото правителство обяви 150 милиона евро за тяхните фермери. Дигни телефона, говори с колегата ти, питай го, ако е питал Брюксел, питаш и ти, ако не е, ми питаме и ние. Тук нещата се решават, както се казва, къщата ти гори от всякъде, нали, ти почваш да клинчиш, както и да е не стана. Другата причина, която за мен беше изключително обидна и една от причините за ембаргото, което съм се наложил в медиенто, че нито една асоциация не ме подкрепи. Това е уникум. Значи даваш на някой, представи си само, на теб ти трябват пари за дейността ти, някой ти ги осигурява, нали? И ти не го подкрепиш. Приятел от министър-председателя, нали? И ти казваш, не, нищо не казваш, мълчиш. Мълчанието какво е? Да. Липса на подкрепа. Което означава, също сега знам какво означава, проблемите в селското панство, ако са толкова много, но по-много от тях са асоциациите, които ги има в селското панство. Значи там Чорово, Куцо и Сакато, 4-5 човека стигат там най-много до първи братовчет, правят асоциация, тикат се всеки ден, нали, в министерство, дори министър Вътев, тук преди няколко месеца беше казал, има хора, не излизат от министерството. Нали, да ги видят там, да са в прожекторите и така нататък. Нищо против. Но нито едно нещо тези асоциации за толкова години не са родили, нали, да кажат, ето, ние предложихме това, правителството го прие, следствие на което се увеличи дела на плодовете, на зеленчуците, на месото, на млекото в България. Такова нещо няма. Господин Кумчев, ще загрее телефона, да го включим все пак някакъв зрител, защото вие говорите толкова увлекателно и съзнателно. Ало, здравейте! Ало! Много приятел. Обаче, една... Как да ви кажа, една тема, която интересува политиците и тези, които са... Еми, съжалявам, не се чува. Нещо има проблеми с телефона, не знам. Ако искате, опитайте пак, не исках да прекъсвам господин Кумчев, тъй като нишката, която
следа беше важен да се уточни, че все пак власт имащите продължава да търси експертиза, въведен някои точки сте ги приели и в един момент се оказва така, че този план, наречен план на Кумчев, доколкото... Би така го нарекохте вие медиите, сега нямам спомен точно коя медия, но... То няма и значение, това не е много хубаво. Това няма значение, но тук искам да кажа нещо. Значи, в селското стопанство, преди малко всъщност споменах, има хиляди проблеми, айде така да го кажа, стотици проблеми. Казвал съм го и на сегашния министър, и на бившия министър, с които така поддържаме добри контакти. А ако човек реши да се захване наведнъж да решава всичките тия стотици проблеми, няма да я докара до никъде. Значи, моята философия е тази. Хващаш най-важното и търсейки ефекта на разплитането на чорапа, нали, като хванеш така един му край, да го разплетеш до край. Тоест, хващаш най-важното, което от своя страна, нали, да почне в геометрична прогресия да решава другите. Пропуснах да спомена, че ако се направи реформа в селското ни стопанство по моя модел, по моя план, един от ефектите извън всички останали ще касае и демографията. Защо? Когато има млади хора, които искат да занимават земеделие, вън от всяко съмнение. Защото ги имаме дадености. Значи, когато в едно населено място, в едно село, млади хора почват да занимават земеделие, единственото нещо, което те искат е да има хоризонт на правилата на играта. В момента такова нещо няма. Това всеки там една-две години или един програмен период, всичко с мене става на не знам какво. В момента казват, че над 50 били мерките за подпомагане за този програмен период. Абе хора, кой е той, особено дребните производители? Кой е този дребен производител, пък и средните? Той трябва да има специален щат, който да следи тези 50 програми, кога се отварят, какви са условията. Как се кандидатства, какво трябва да се оправи, колко се участват. Нали, след го споменахме, плана Кумчев и така нататък, и методиката, тя се знае, но нека така с едно изречение да кажа за какво става дума. Значи, методиката ми казва следното нещо. Фонд за меделие остава от 2-3 хиляди човека, остава с 100 човека. Няма ги, те стават излишни. Субсидиите ще се дават за произведена и, забележете, продадена земеделска продукция. Продадена означава пуснат финансов документ, фактура. Сега, къде е уловката тук? В хубавия смисъл на думата го казвам уловка. Когато се стъпи на това нещо, земеделският производител ще му бъде много трудно, да не казвам, че невъзможно да лъже. Защо? Защото фактурата като финансов документ, съгласно закона за счетоводството, трябва да се пази в продължение на 5 години. И ако на проверяващите органи, било НАП или Държавен фонд земеделие, им светне лампичката някъде за измама, която при всички случаи дали ще се опитат хора да я направят. Значи ти, ако не успееш в текущата година да извършиш проверка, можеш да я направиш следваща, последваща, последваща, последваща и още последваща. Тоест ти имаш цялото време на света, нали, да стигнеш до измамата и, нали, да я пресечеш. В момента какво се случва? Особено колеги, нали, това го има навсякъде и се знае. Които имат политически чадър над главите, значи обявява и очертава, че има 1000 декара домати, които се субсидират там с, мисля, че някъде около 250 или 300 лева беше на декар. Той получава 300 хиляди лева субсидия на година, там няма половин домат. Но има политически чадър. Значи, казваме, той има проверка. Какво като има проверка? Отиват проверяващи, даже не знам дали ходят и на полето, нали, но сядат на масата, изяжат там едно агне. Да, той е животновътството, между другото. Така, животновътството същата работа. Мушни марки, нали, мушната марка не дава нито вълна, нито мляко, нито месо. И това го знаят всички. При моята методика това пада. Ме няма смисъл да ходиш да броиш къде му бил стадото. Те отиват на проверка къде ти е стадото, ми на паша. Е, кой ще тръгне, нали, по Балкана да търси къде е стадото и да го брои? Абсурд. Нали. Сега, нали, вече има и технологии, които може, нали, там с... проследяващи, да. Така. Може да знаем. Но това са средства, това са пари. Докато при моята методика това не е необходимо. Това, за което протестират, в момента непрекъснато има протести. Значи, на който се сетиш? На животновъди, на оранжерийни производители? Да. Абе, на който се сетиш? С моята методика им отнема аргумента за протест. Така, когато имаш мъришка овца,
която получава сумата пари, защото местна порода. Сега тя дава малко млеко, но харчовете и за фураж са малко. Така, при моята методика това не е интерес. Значи колкото продадеш, за толкова получаваш субсидия. И тъй като разходите са малко, защото самата порода е такава, значи ти реализираш някаква добра доходност за себе и за семейството. По същия начин череши, жито, тютюн и така нататък. Това са цени пазарни. Нали? Не се определят субективно от някой. Тоест няма кой да обвиняваш, че правителството му панала цената на борсата на пшеницата. Леле, майко, какво правим? Като беше 650 лева за тон, що ни казахте, бе, много е, нали, дайте, нали, тук да намалете, да намалим, нали, да живнат животновъдите. Те тогава умряха животновъдите. Но когато се върна на обичайните си нива от 350 лева за тон, не ми излизала сметката. Ама защо не ви излиза сметката, бе, хора? Нищото се направихте на велики и решихте, че 100-150 лева трябва да давате рента на хората ми. Давайте и държавата ли ви накара да давате толкова висока рента? Разбирате ли колко е несъстоятелна цялата тази история, но това подклажда непрекъснато протести, които се използват, разбира се, от партиите, според конюнктурата. А те са едни и същи, повтарят, че са всяка година. При моя план това нещо не съществува. И няма субективен фактор. Значи, както има пазарна цена на продукта Хикс, зърно, също има пазарна цена за ябълка, за череши, за тютюн, за млеко, за месо. Това е. Произвеждаш, продаваш на светло си. На светло си. Нали? И нямаш никакъв проблем. Така, другото нещо, което, нали, се постига евентуално с моя план. Споменах преди малко, че този програмен период някъде около 50 интервенции, в които трябва може да се кандидатства. Това е такова хабене на ресурс, човешки, време, пари и така нататък. И аз им казвам следното нещо. Кой, освен земеделския производител, знае по-добре от него, в неговото стопанство, от какво има нужда тази година и следващата година? Само той. В рамките на едно село, един е земеделски производител, има нужда да си увеличи стадото, примерно, другия има нужда да си купи нов трактор, третия да направи трайно съждение. Но само той знае. И ако субсидиите ги получава по моя план, по моята методика, получавайки ги, той решава в какво и кога да инвестира. В момента обаче държавата е тая, която дирижира проблема. Даже ще ви кажа, нали, пример от нашето стопанство, преди 2 години. Събрахме се с двамата ми сина и им казах: момчета, ще има, нали, програми за фотоволтаици, докато ги утвърдят, докато ги пуснат, помислете дали не е по-добре да си изградим фотоволтаик за собствени нужди. И докато, нали, станат тия програми и тръгнат действия, ние ще сме го изплатили. Така и стана. Тъй като миналата година цената на електричеството беше много висока, нали, със собствени средства си направихме фотоволтаик, нали, за наша консумация. След година и половина, две, той вече е изплатен. Ето, дали с жив пример от моето стопанство го казвам. Добре, в тая връзка, който е живия пример, ма на обратното, защото те пак са едни същи корпорации и в Пловдив, и в цяла България. Като казвам корпорации, имам предвид тези, които разпределят големите градове. Ами, колко плодородна земя, само към Карлока тръгнете в дясно и в ляво, фотоволтаици. Не, това е отделно, нали? Това е отделно, но това е във връзка с това, което ви казвате, че в един момент може да се използват фотоволтаиците за нещо смислено, което го правите ви. В другия смисъл са големите, богатите корпорации, които разпределят Пловдив, които като тръгнете само по Карловския път, ми то насякъде е само с фотоволтаици. Значи, връщам се на един от първите ви въпроси. Нали? Защо съм отказал да взема поста на заместник-министър и въобще да влизам в политиката? А пък ви търсят за корпорация. Скоро, нали, стана лек скандал, нали, че правителството възнамерява да продаде едни 300 000 декара държавна земя. И аз писах на фейсбук страница си: луди ли сте? Значи българина има традиции. Българина продава земя само в два случая. Когато трябва да изучи децата си или когато са нужни за здраве, за болест. Това е положението. И ти изведнъж имал си някаква дупка в бюджета, трябва ти някакви милиони там, нали? И решаваш някаква земя там.
Аз не мога да си представя, че мога да бъда част от такова. Приеха ли? Какво стана с това? Еми, тупа топката, уж не било вярно за 2024-та, ама не казват дали няма да стане 2025-та или 2026-та. Според мен няма да стане, защото българина здраво е стъпил на земята и мисля, че няма да го допусне. Убеден съм в това. Аз като гледам за някои неща, колко са активни във Фейсбука, пък как ги няма на протести, съмнявам от това, от това, което казвате, но телефона не спира да звъни. Здравейте, ако може накратко само. Здравейте, господа. Привет. Много се радвам, че господин Кунчев е свалил ембаргото. И няма да бъда многословен, но по принцип съм съгласен с всичко това, което все пак човек, практик, който е минал през ръцете му всичко, може да даде най-добрия вариант за решение. Обаче, господин Кунчев, аз така като се позамисля, ми се струва, че това, което го говорите, е много хубаво, обаче няма кой да го направи. Няма и с кого. Погледнете младите. Дайте на един 15-годишен ученик една лопата или едно гребло, да ви им попитайте какво са прави това нещо. Няма да получите отговор. Докато изгонихме от земята хората, които я поддържаха, обработваха и милееха за нея, оттам нататък това възвръщане обратно мен ме се струва поне абсолютно невъзможно. И ще ви кажа защо. Защото всички от малко дете, от 5 годишно до дъртаци вече и като нас, ние сме едноръки. Защото едната ръка е свободна да помахаме на някоя муха, която ще ми пречи, а втората ръка е залепена в смартфона. Добре. Благодаря ви, разбрах. Това е един много важен проблем. Ами... Посещащи зими и хората предпочитат да дойдат. Ами, аз казах, че няма с кого, нали? Аз го разбирам така. Няма кой, го разбирам политиците, защото политиците няма да дойдат на полето. Това е ясно. И не бива. Но те трябва да създадат оная среда, за която говорих преди малко. Човека, който иска да занимава с земеделие, да има хоризонта 15-20 години, че правилата ще са едни и същи. И той да знае какво прави. В момента е хаос, в момента е бульон. Нали, кога ще се отиде, един Господ знае и какво ще има отдолу. А по отношение на младите хора, зрителът има основания, но аз мисля, че винаги може да има точка на пречупване и примерно, пак мога да дам пример с моето семейство. Синовете ми са от 20 годишни на полето, вече са на 45-50. Внучката ми, въпреки че следва Софийския университет право редовно, когато не е в сесия и няма изпити, няма лекции, събота и неделя работи в Талесник. И знае да реже, може да познае плодна пъпка от листна такава и е наясно. Отделно, още един пример има в Талесник. Така, едно семейство, братче и две сестрички, близначки. Просто им се радвам. Значи, даже това случай ще го разкажа всъщност сега, колко сме сбъркана държава. Нали се преследва детския труд, нали, от работодатели. Значи, тези деца, за които говоря, останаха сираци тук преди, може би, 6-7 години. И буквално 10 годишни са на полето с баща си и с дядо си. И аз го бях казвал в едно интервю, го бях писал в Фейсбук страницата си, че ако не, добре, че не през това време, докато станат пълнолетни, не мина там Агенцията за защита на детето или някоя от тия държавни институции, нали, свят ще се завие на бащата и на дядото. От моя гледна точка, най-доброто средство за възпитание на младото поколение е труда. Няма друг. Сега, тези три деца, нали, момченцето с двете
сестрички-близначки. Значи момчето с баща си продължава. Двете близначки в момента са първи курс медицина. И аз си задавам въпроса, ако не бяха от 10 годишни по полето, нали, да получат ума възпитание, истинското, трудовото възпитание, вероятността, тия деца, всъщност какво ще да бъде така развитието на тия деца? И най-вероятно, тук някъде по Пловдив, някакви кафенета, па може да стигнат до алкохол, до друга и така нататък. Ето, от 10 годишни на полето, нали, дай Боже, живи и здрави да са децата, утре ще ни лекуват, нали? И те като моята внучка са от и неделя, пак са на полето. Това е. Но тия хора трябва да се позлатят. Нали? И затова, когато аз така представя моя план, нали, за реформа в селското стопанство, искам да се изчистят така наречените схемаджи, които не произвеждат, а получават, и той е същия паричен ресурс да отиде ето при тия хора, които произвеждат храна и които заслужават. Това е пътено, явно нещо, нали, това не е желано. Явно лобито на тези хора е толкова голямо, че въпреки абсолютната логика на това, което проповядвам и говоря, няма кой да трябва да правиш. Давате примери, гледаме, че времето напредва, пък искам да поговорим и за фонтана за ябълката, който смятам, че ще стане структура, определящо място в Пловдив. 91-та година, когато бях на стаж във Франция, преди производител като вас, в едно село, в едно място, което държавата кредита Греколо, тъй наречената земеделска банка, която не знам в момента. В България май няма вече да съществува. Са му дали град Семпирон 5 години да не изплаща нищо, следващи 5 на някаква смешна ликва, да построи жилището, да построи стопанството, да си купи кола и цялото семейство беше там. Една семейна ферма, която 91-та година ми казаха, че 6% от френските производители задоволяват целия пазар във Франция плюс износа. Това е 91-та година. Подобен пример на този, който казахте. Само с една дума изкорених и градините вече, част от градините. Какво ще се случи на тези поля в... Ябълковите градини бяхме принудени да ги изкореним, което е страхотна болка за мен. Така, всички знаят, че съм българин, който е произвел най-много ябълки през живота си. Така, с течение на обстоятелството, че съм бил 5 години председател на ТКС Рогош. 14 000 декара ябълков масив с около 30 000 тона годишно производство. Това е само рогошкия период с около 150 000 тона. Отделно съм работил в Костиево, отделно съм управлявал 2 години най-големия ябълков масив по ново време в Динк на Българо-американска кредитна банка. Така сборно някъде според мен около 300 000 тона, 300 милиона килограма съм произвел, което няма как да бъде надминат според мен, но това не е най-важното. Но когато името ти е свързано с този плод и бъдеш принуден да изкорениш градините си поради това, че няма български политик, който да защити това производство, за разлика примерно от полските политици, нали, нека да спомена само, при налагане на руското ембарго, Полша е изнасяла 1 милион тона ябълки за Русия. Влиза ембаргото в сила, той 1 милион тона остава в Европа. Поляците са силна нация, отиват в Брюксел, трупат по масата и казват, какво правим, давайте субсидии. Това, което знам от преди няколко години, не знам дали сега е така, е, че Европейската комисия отпуснала 25 евроцента на килограм субсидии за полския производител, тяхното правителство още толкова, това означава 1 лев субсидия на килограм. Само за информация, при нас през това време субсидията е около 4 стотинки на килограм. Няма как, не крал на ябълките, император на ябълките, няма как да стане да се пребори с това нещо. Предупредих преди 7 години, че ако не вземем някакви мерки, след 10 години българската ябълка ще има само за цвят. Само ще снимам с нея. Да. Господин Кумчев, 7-8 минути искам да ги оставим, сега да говорим за... То е ясно, че с вас темите няма как да се изчерпят.
да говорим за проекта Фонтана, ябълката, какво се случи, какво стана тези години, какво стана с тази подписка, която вие и видни половичани бяхте дали на видни половичани. Те разписаха с абсолютното съзнание какво подписват, защо не се вкарва за поредна година този проект в Общински съвет. Тези срещи, които вие проведохте с новия кмет, дали ще бъдат само сферата на пожеланието или в крайна сметка ние ще видим реално, че този проект го има, вкаран в Общински съвет, подписане и ще почнем да го очакваме с нетърпение. Ми представители на новата власт, като идват тук, питайте ги, но лично аз на Костадин Димитров, новия кмет на Пловдив, му вярвам. И му вярвам, защото съм имал случай, нали, когато е бил кмет на Тракия, където аз живея, да поставям въпроси, които касаят там квартала, блока конкретно и така нататък. Винаги е бил точен и човек, който държи на думата си. Да, имах две срещи с него. Имам думата му, пак казвам, вярвам му, че това ще стане. Лошото е, че 3 години минаха в безвремие, а преди няколко дни буквално разговарях с архитект от дирекция архитектура на общината и бях изключително изненадан, че там не знаят идеята за този фонтан. Значи там представата ми е била, че на някой му е хрумнало, нали, да направи един фонтан с една ябълка и... И да бъде плаж, градски плаж. И нещо такова. Да плаж да правим. Значи, въпреки, че вашите зрители или голяма част от тях знаят, ще го повторя. Идеята е следната. Нали, когато се говори за нашия град, нали, за хилядолетната му история, общо взето така акцентите са три. Първият естествено е, че това е най-късото, най-близкото разстояние между Европа и Мала Азия. На второ място се споменава развитие за наяти, на трето развитие на търговия и така нататък. Всичко това е верно. Само, че не е първото. И естествено, в главата на един агроном винаги ще се търси, нали, онова земното, нали, което е истината. Аз прозрях, че първата причина Пловдив да бъде най-стария жив град в Европа, град на 8000 години, е плодородието на Тракия. Това е абсолютна аксиома и когато го споменах на тази дама преди, буквално преди 4-5 дни, тя остана изненадана. Вика, така е. Но ако това го спестиш, когато го представяш като проект, значи може да кажа, бе, там двама не решили нещо да правят там. Някакво фонтанче с някаква ябълка. Тук идеята е, нали, и сме говорили с много хора и тези знакови пловдивски лица, които се подписаха преди 3 години, бяха наясно с това. Даже имаше тук и така няколко предавания с професор Мария Шнитер, мисля, че с Вихря Григорова и така нататък, които ги обясняваха тези неща. Значи, когато чужденците посещават града ни, първото нещо, което им се казва е, нали, уважаеми, добре дошли в най-стария жив град в Европа. И най-хубавото нещо е тази обиколка на тези групи да почва от едно такова място, да им се покаже, че първата причина града да е жив е плодородието на това поле, което е около града ни, което е захранвало с храна. И този фонтан е всъщност една скулптурна пластика, която символизира плодородието на Тракия. Дори в едно предаване се обади архитект Валентин Маринов. Това беше преди 2 години, когато в Америка масово почнаха да се барат паметници там на Колумби и така нататък. Нали, тогава... Това беше недоволство. Да, тогава архитект Маринов буквално каза следното, че когато това се осъществи, нали, да се направи фонтана с ябълки, това е невъзможно, защото в този проект няма политика, няма религии, няма спорни исторически личности, които, примерно, нали, някой да каже, бе, да, този е дал нещо за Пловдив, ама другия не е ли дал повече, нали, да има някакво противопоставяне. Тук няма, тук е просто, даже, нали, съм го говорил на други хора, викам, добре, хора, пак предприемете, нали, както за методиката ми, че аз не съм прав, кажете ви, коя е първата причина. Значи, професор Мария Шнитер твърди, че на един от кръстоносните походи 30 000 войска е призимувала на северния бряг на река Марица. Така всеки здраво мислиш човек може да си направи елементарната сметка. Цяла зима, не да просто да премине, а цяла зима 30 000 войска е на северния бряг на Марица, плюс населението на Пловдив, какво прави, ако няма храната?
И като казвам храната, това е едно така обобщено понятие. Тук говорим, нали, че тия гори около Пловдив е имало много дивеч, гъби, марица пък с патици, риба, някои от нещата, които предците ни са консумирали, ги консумирали в момента, куприва, лапът, кореноплодни там и така нататък. Нали, да не си представяме това, което е в Кауфланд в момента, нали, лъскавите опаковки. Или тази джунгъл, е марица в момента. Да, но това е, това е изобилие от храна, която е позволявала и всъщност е в първата причина Пловдив да бъде на 8000 години. Така че, когато се обяснява така, благодаря, че ми се дава възможност, нали, още един път да го кажа, нали, фонтана с ябълката е символ на плодородието на Тракия, което е първопричината за хилядолетната история на града ни. Звучи по съвсем друг начин. Уточни ли се място? Място уточни ли? Това е много важно преди да бъде внесено. Да, това, което последно ни е подсказано и ние с академик Цвятко Сиромашки го приемаме, е Каменица. Стълбището на Каменица. Да, на съществуващия водоскоци. Там други въпрос е, че там трябва да се пипнат нещата, но ще водим разговори дали на два етапа да се случат нещата. Значи един е ябълката да я има на това пространство и на втори етап, нали, цялостната визия на фонтана да бъде променена, защото там облицовката е от мрамор, той се руши, в момента даже има паднали отделни плочи, но за това предстоят разговори. По-важното е, че, пак казвам, вярвам на кмета Костадин Димитров, че нещата най-после ще се случат. Това минава и през общинския съвет. Тоест, освен вярата към господин Димитров, трябва да имаме вяра към общинските съветници. Говорил съм и с общинските съветници, с по-голяма част от групите. Пак казвам, то няма няма половин нещо, което да смущава. Значи отделно, нека да кажа и това, че ние сме го обявили, че изграждането на фонтана ще става чрез дарение. Тоест няма да се пипа общински бюджет. Тоест аз не виждам, дори така много наивно, нали, смятах преди 3 години и половина, че това ще бъде единственото решение, в което ще бъде взето с пълно мнозинство на общински съвет. А то не може да влезе като общински съвет. Да, защото няма за какво, просто няма за какво. И за тия пари там няма. И половина ще вече да е готово. Щяхме да говорим за кога е дата на откриване, тя някога ще се кара в общински съвет. А понеже приключвам и направо само с едно изречение. Вие няма се откажете. Вие сте човек, вие сте лидер с експертиза и то не само в моите очи, а в очите на всички пловдивчани. Самия факт, че според мен заслужавате дори и титлата Филибинен на годината, означава, че наистина значите много за този град. Какво ще. В тая насока, какво ще продължите след много година? Вие няма се откажете, ще продължавате да бъдете Краси Кумчев, човека с експертизата, ще продължавате да бъдете земеделски производител, ще продължавате да бъдете и агроконсултант. Какво ще направите от тук нататък? Вие няма се откажете. Какво може да бъде? Аз няма да се откажа от мисията си да бъда полезен на държавата и на града си. Но оставам на мнение, че ще продължа да казвам какво мисля на Фейсбук страницата си и ако медиите, които не са спирали да ме търсят, да, за това е верно, да давам интервюто. Ако смятат, че темите, които засягам, са обществено значими, нека когато идват други гости в техни предавания, просто да ги коментират, нали, да ги питат, защото аз това го казах преди една година и трябва да кажа, че се редуцираха медиите, може би до 4-5, които това се случи. Нали, където при други гости беше задавам въпроса, какво мислите за плана Кумчев. Сега, нали, тук дори на изборите имаше една партия, която официално партия Емир се казва. Да, ще да кажа, кажете името, няма значение. Всички Емир, знаят партия. Които официално в програмата се записаха, че ще са за провеждане на политика в селстопанство по плана Кумчев. Точно така го е изписано в тяхните програмни документи. Моята идея е, значи, да не допусна и мисля, че, нали, това не се е случило до сега, няма случай за в бъдеще, нали, някоя от политическите партии да ме закачи на ревера, съобразно казвам. Моята идея е обратно, да убедя всички политически партии в правотата на философията, която изповядвам за реформа в селско стопанство и дай Боже, тези, които
са в парламента сега или в следващия, или в последващия, да решат пък да го направят. И за пореден път казвам, ако има нещо по-добро от това, което аз предлагам, да го направят, аз ще бъда доволен, че нещо се случва по начина, по който българина заслужава, земята ни е прекрасна, най-златната земя, повтарям се отново, и действително българина да започне да консумира храна, произведена в България, а не докарана от другия край на света. Добре, господин Кунчев, благодаря ви много. Чест и почитание за мен лично и за нашата телевизия, че ви познава и че вие сте половичани. Продължавайте да работите в този дух. Ние имаме нужда от такива лидерски експертиза и ще се надявам след една-две години да говорим за откриването на фонтана най-после, а не за проблемите, да има нещо позитивно, което да ни така да ни обединява, а не да ни разделя. Благодаря ви за всичко, което правите и благодаря, че има такива хора като вас. Светли празници на вас и на вашето семейство. Светли празници и на вас и на всички половичани. Това беше от нас, уважаеми зрители. С вас се видим отново в сряда.